си поговорим за най-новата мода вейп устройствата, която завладя младежите и постави на преден план въпросът дали са по-безвредната алтернатива от цигарите. Какво представляват те? Това са подобни на електронните цигари устройства, захранвани от батерия, при което не се генерира процес на горене и не се отделя дим, а аерозоли. Най-често течностите съдържат никотин, глицерин, пропилен гликол и ароматни въглеводороди. Както на световния пазар, така и на българския се предлагат устройства от тази категория, които могат да бъдат за еднократна и многократна употреба с различни вкусове, форма и дизайн. При употребата им се генерира процес на нагряване на течността, при което се отделят аерозоли и изходните вещества претърпяват промяна в рисковите ацеталдехид и формалдехид, които потребителят вдиша. Тази нова епидемия обхваща особено младежите между 11 и 17 годишна възраст, които посягат към вейповете с заблудата, че са по-безвредни. Проблемът не идва само от течността, но и от тялото на устройството, което също може да отдели тежки метали като олово, никел, а дори и арсен. Въпреки че първоначално се смяташе, че вейповете могат да бъдат по-безвредната алтернатива на известния тютюн, през последните години се натрупаха медицински данни за тежките последици от употребата им върху дихателната, сърдечно-съдовата и нервната система. Медицински центрове в Европа и САЩ докладваха увеличаване на случаите с вейп асоциираните белодробни увреждания. Това са състояние, при което се асоциира с кашлица, задух, болка в гърдите, някои налагащи дори и хоспитализация.